Здравейте, драги сънародници! Вие сте на канала Независима България. Казвам се Румен Лалашки и продължаваме с днешната тема. Тъй като има страшно много за говорене, мислех да карам степ бай степ, едно по едно да навлизаме във всички проблеми един по един. Но първо искам да споделя с вас едно лично мнение на един емигрант с огромен опит в Канада и България и да споделя своите лични виждания и чувства. Някои го наричат в момента, че върви Трета световна хибридна война, че било Четвърта световна война и така нататък. Според мен плюс измислената глобализация, която слава Богу не се състоя, а в момента имам чувство, че върви един световен Майдан. И затова ние трябва всички да се обединиме. За съжаление, в парламента има една единствена партия, която има някакви идеи какво трябва да се прави, и това е Възраждане. Появиха се още 2-3 партии, които на мен ми харесваха в началото, като Меч и Величие, но полечка-лечка започвам да се убеждавам, че май служат само за да разбиват Възраждане. На България трябват не повече от 2 партии. Това 50 партийки, както беше в оня виц, един човек хайдутин, 2 човека чета, 3 човека чета с предател и така нататък. Е просто смешно. Това е, между другото, едно от средствата да бъде разбито едно общество, да се разбие на толкова много хиляди фракции, че то повече не може нито да се обедини да направи правителство, нито да се обедини нещо да прави, за да може в мътната вода отвън да си ловят риба. Започвайки от тук и гледайки как в парламента започва да има патерица на тоя, патерица на оня, патерица на ГЕРБ, и започвам да се чуда дали българския в кавички Българското народно събрание, в кавички, имам предвид народно, не е клуб на инвалида. Пълно с патерици, пълно с такова, креслевци, които само знаят как да критикуват, а да се критикува е най-лесно. Много е лесно да развалиш една държава. На нас това вече ни се случи, то се случи и на всички социалистически страни, които бяха развалени всички верига от предприятия, които всяко едно работи с другото. Разориха ги, развалиха ги. И докато ние в Канада носихме пици и миехме чинии, за да навлеземе в канадския живот, тук в България юнаците здраво крадоха. Синчетата на комунистите си разделиха с паричките от детските закуски, си накупиха фабрики, заводи, и понеже не могат да ги управляват и понеже искат много бързи парички, какво могат да направят? Затварят завода, продават всички машини на вторични суровини и така нататък. Откакто съм се върнал тук, непрекъснато шофирам и гледам
стотици изоставени фабрики, във всички градчета, в села, в такова. В селото, в което живее, имало 2000 жителя. В момента сме 180 и няколко човека. Да не говорим, че пълно и с... Айде, тук сме 4 къщи от Монреал, върнали се 3 къщи от Англия, една къща от Австралия, българи имам предвид. А па да не говорим, че селото и 5-6 къщи има на англичани, които живеят 15 години и не могат да обелят 2 думи на български, освен здрасти. Че даже едни австралийци. Къде е Австралия? Къде е Търново? Но както и да е. Да ви кажа как си представям аз една българска държава. Каква трябва да бъде тази държава? Трябва да бъде приета конституция, както се казва, с референдум. И конституцията трябва да е валидна поне 100 години. Всяка поправка на конституцията може да се прави единствено с референдум. И то с пълна консолидация на две или три партии, които трябва да съществуват, не повече. България трябва да бъде независима, неутрална президентска република. Казвам президентска република, защото отдавна вече сте се убедили, че този начин на правене на правителство е направо смехотворен. Аз вече не мога да запомня тук за 2 години и половина колко десетки премиер-министри, измислени финансисти, глупаци, като Кокорчо и Кирчо и кой ли не, и крадци, и мошенници, които идва на власт, седи там 6 месеца, взима някакви заеми, които ние въобще нямаме представа, които вие и аз трябва да ги връщаме. Затова трябва да се направи една система, в която президента, когато взима заем, трябва да се взима с референдум. Да видим кой какви заеми ще взима. И така, тотална смяна на системата. Имам предвид, трябва да се направи една система, която да е между капиталистическата и между предишната тук. Какво имам предвид? Дори само да е капиталистическата, както е в Канада. В Канада електричеството е държавно. Градският транспорт е държавен. Медицината е безплатна. Образованието, за съжаление, безплатно само до дадени до хайскул. Сега, за това трябва да си направим изводи какво. Не може енергетика, образование, водите, полезните изкопаеми, банките, оръжейното производство да бъдат в частни ръце. Това е абсолютно. И фармакологията също. Защото в частни ръце ли са, горка ни майка. Не може частният човек да определя как ще работи държавата. Затова трябва да се направи едно общество, да има бедни и богати, да има милионери, но не олигарси. Защото като стане един човек олигарх, той започва да си мисли, че е Господ. Той си мисли вече, че абсолютно всичко му е позволено. Бил Гейтс, той изкарвал по 300 колко милиона на ден. Горкички е имал повече пари, отколкото е бюджета на Полша, извинете. И ги заработил с честен труд. Почнал от едно гаражче. Дрън-дрън. Така че аз си представям България така. Връщане на безплатна медицина, достъп до всички, ще има и частна, разбира се,
но няма да се бъркат двете и няма да има тази измислена здравна каса. Премахване на всички фондации без изключение, без значение дали са руски, английски, американски, на соросоиди и всекакви други. Връщане на образованието на ниво 89-та година. Нямам предвид да връщаме социалистическо образование. Искам да кажа връщане на образованието като ниво на образованието, като дисциплина в училищата, връщане на авторитета на учителя и правата на учителя, а не правата на детето. И то отива и му каза на учител: нямаш право нищо да ми кажеш, изчезвай от тук, както е примерно в Канада и в Щатите. И оттам става една пълна вакханалия. Другото, което е много важно, ама изключително важно, това е защитата на личните данни. Личните данни, това са държавна тайна. Може държавата да ги събира, но няма право да ги продава навънка. И който посегне на това, трябва да му се отрезва главата. Личните данни са си лични данни. Никой няма право. Те се превърнаха в стока. Всеки измислен супермаркет изима социалния номер, единния граждански номер, и почва така над картата: мини си картичката и тук ще имаш специал. И почват сега, викат: да, Пешо пие много бира, да, купува си моркови, и уиски си е купил тая седмица. Примерно казвам, то е малко смешно, но не може някаква частна компания да ви изважда вие точно какво консумирате, кога го консумирате и така нататък. Също, да не говорим за медицинските данни. Това е топ секрет на държавата. Ти може да си представите вашите лични данни, медицински, са пуснати в интернет и са продадени от някаква частна компания на някоя, или пък влизат в интернет и заминават там по канален ред до всичките тия IT&T глобални компании. Тогава на милиардера му трябва сърце, група Б, такова, съседи какъв си. Гошо от София. Той е точно каквото ни трябва. 32 годишен атлет, точно такова сърце ни трябва за нашия човек. Ще го поканиме навънка и довиждане. На празно от Украйна изпопродадоха органите на горките войничета за милиарди. И така нататък. Продължаваме. Премахване на колективната отговорност. Колективната отговорност е едно много гадно средство, което се употребява на Запад, за да се слагат непрекъснато закони и рестрикшени. Това са правата на детето, дето пише на всяко мляко, правата на жената, правата на тия, дето пазят животните, правата на еколозите, правата на тия, които харесват теменушките и така нататък. Да не говорим и за другите, там правата на ЛГБТ-тата и другите